Общинските съветници на ГЕРБ, СДС, БСП за България и Възраждане напуснаха за известно време днешното заседание на Столичния общински съвет. Поводът – несъгласие с водещата на заседанието Грети Стефанова. Ваня Григорова определи воденето на дебата като авторитарно, което според нея се случва за трети път. Тя припомни, че по време на срещата на БСП с Продължаваме промяната Демократична България изобщо не е коментиран въпросът за избор на председател. Григорова определи като абсолютно недопустимо охраната на кмета Васил Тързиев да присъства в залата по време на заседанието. Борис Бонев от Спаси София обяви, че Продължаваме промяната Демократична България и Спаси София няма да издигне кандидатура за председател. Така кандидатите са трима. Диана Тонова от БСП, Красимир Гълъбов от Възраждане и Пламен Данаилов от Има такъв народ. А в Добро утро Европа Григорова прогнозира, че и днес няма да бъде избран председател на Столичния общински съвет.